Спортен празник организираха децата и учителите от детска градина номер 2 Детски свят в Благоевград. Пред своите родители в зала с каптопара децата показаха как преминават часовете им по физическо възпитание. Лесно ли ангажирате вниманието на децата към спорта? Ами, повечето деца спортуват със желание. Има и такива, които няма толкова желание, но като видят примерно станционната комбинация или даден вид спорт, в смисъл, зависи от спорта, зависи от станционната комбинация, вече им се привлича вниманието. Но иначе се работи прекрасно. За своето старание в игрите и състезанията децата получиха и заслужени награди.